Въпросът посветил нас в 7 сутринта. Започваме с актуалната информация за разпространението на коронавируса у нас. 44 са новите заразени с COVID-19 през последното денонощие, но са направени само от 1249 теста, което означава, че процентът на заразени е 3,5. От всичките 18863 случая от началото на епидемията, 718 са в болница, 13580 са излекувани. За последните 24 часа още 6 са станали жертва на болестта. COVID-19 настъпва все по-активно в училищата. До 20 септември около 500 ученици от 19 паралелки и 40 учители са поставени под карантина заради положителни проби за коронавирус на ученици и учители. Първокласник от Пловдив и родителите му са с коронавирус, а 4 класа от столичното 107 основно училище остават под карантина. 3 преподаватели са с положителни проби, там днес е неучебен ден. Ще бъде тестван персоналът на училището. Притесненията на директора са, че ако нарасне броят на учителите с коронавирус, той няма да може да осигури обучение дори и онлайн, защото преподавателите ще излязат в болнични. Спокойно и без инциденти премина 74-та вечер на протести в София. Исканията остават същите – оставка на правителството и на главния прокурор. Към 20 часа протестиращите блокираха движението по булевард Цар Освободител. Традиционно по фасадата на Народното събрание бяха прожектирани видеоклипове с участието на представители на властта. След това хората се отправиха на шествие до Орлов мост, където протестът приключи. От света. Повече от 200 души са арестувани по време на вчерашните протести в Беларус. По данни на правозащитната организация Весна, от тях близо 170 са задържани в Минск, а останалите в други части на страната. За 6-та поредна неделя демонстрантите поискаха оставката на президента Александър Лукашенко. В столицата се събраха над 100 000 души. Днес темата Беларус ще бъде обсъдена от външните министри на Европейския съюз. В Брюксел е и вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева. Тя и колегите ще разговарят на неформална работна закуска с опозиционния активист Светлана Тихановская, която след изборите принудително пребивава в Литва. В Лос-Анджелес се проведе церемонията по раздаването на телевизионните награди Еми. Заради пандемията тази година тя е изцяло в виртуален формат. Пазители, който беше с най-много номинации, печели наградата за най-добър мини-сериал. Канадски хит е най-добрият комедиен сериал. Юджин Леви и Катрин О'Хара бяха отличени за най-добри комедийни актьори. Колегите Зендая и Джереми Стронг получават статуетки за най-добри драматични актьори. Победителят в категорията за драматични сериали е Наследници. Ураганът Теди се образува в Атлантическия океан с огромни вълни и ветрове, достигащи до 135 км в час. Стихията достигна Бермудските острови. Прогнозите са, че Теди ще запази силата си през следващите дни, връхлитайки бреговете на Западния Атлантик. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Разбрахме вече за урагана Теди. Ако не се лъжа, в онази част на океана се образуват такива бури заради течението Гълфстрим. За щастие ние сме далече от него. Няма очакване за такива бури при нас. Не. По-хубаво време днес при нас, нали така? По-хубаво време днес е, като спомена специално и за морето, ще има чудесни условия за плаж, а също така и за планина. Дочуваме сега обаче подробностите.